Исаия 51 глава. Слушайте мене, вие, които следвате праведността, които търсите Господа. Погледнете към канарата, от която сте отсечени, и към дупката на ямата, от която сте изкопани. Погледнете към баща си Авраам и към Сара, която ви е родила. Защото когато беше само един, го повиках, благослових го и го умножих. Защото Господ ще утеши Сион, Той ще утеши всичките му запустели места и ще направи пустотата му като Едем и запустелостта му като Господната градина. Веселие и радост ще се намери в него, славословие и глас на хваление. Слушайте ме, народи мой, слушайте ме, племе мое, защото закон ще излезе от мене и аз ще поставя правосъдието си за светлина на народите. Правдата ми наближава, спасението ми се яви и моята мишца ще съди народите. Островите ще ми чакат и ще се уповават на мишцата ми. Повдигнете очите си към небето и погледнете към земята долу, защото небето ще изчезне като дим и земята ще овехтее като дреха, и онези, които живеят на нея, ще измрат като мухи. Но моето спасение ще пребъдва до века и правдата ми няма да се отмени. Слушайте мене, вие, които познавате правдата. Ти, народи, който имаш в сърцето си закона ми, не бойте се от укорите на хората, нито се смущавайте от ругатните им, защото молецът ще ги седе като дреха и червят ще ги изяде като вълна. Но моята правда ще пребъде до века и спасението ми из род в род. Събуди се, обличи се с сила мишца Господня. Събуди се, както в древните дни, в отдавнашните родове. Не си ли ти, която си съсякла Рахав и смъртно си пробола змея? Не си ли ти, която си изсушила морето, водите на голямата бездна и си направила морските дълбочини, път за преминаването на изкупените? Изкупените от Господа ще се върнат и ще дойдат с възклицание в Сион. Вечно веселие ще овенчава главата им, ще придобият радост и веселие, а скръб и въздишане ще побягнат. Аз съм, който ви утешавам. Кой си ти, да се боиш от смъртен човек и от човешки син, който ще стане трева? А си забравил Господа твоя Създател, който разпростря небесата и основа земята, и непрестанно всеки ден се боиш от яростта на притеснителя, като че се приготвя да те изтреби. И къде е сега яростта на притеснителя? Вързаният в заточение скоро ще бъде развързан и няма да умре в ямата, нито ще бъде лишен от хляб. Защото аз съм Господ, твоят Бог, който уталожва морето, когато бучат вълните му. Господ на силите е името му. Вложих словата си в устата ти и ти покрих в сянката на ръката си, за да устроя небето, да основа земята и да река на Сион: ти си моят народ. Събуди се, стани, Иерусалимска дъще, която си пила от ръката на Господа чашата на яростта му. Пила си и си е изпразнила до дъно чашата на омайването. От всички синове, които е родила, няма кой да я води, нито има между всички синове, които е отхранила, някой, който да я държи за ръка. Тези две беди те сполетяха. Кой ще те пожали? Разорение и погибел, глад и меч, как да те утеша? Синовете ти примряха, лежат по всички кръстопътища, като антилопа в мрежа, пълни с яростта Господня, с изобличението на твоя Бог. Слушай сега това, ти наскърбена и опиянена, но не с вино. Така казва твоят Господ Йова, твоят Бог, който защитава делото на своя народ. Ето, взех от ръката ти чашата на омайването, от тази чаша, чашата на яростта ми, ти вече няма да пиеш. Аз ще я сложа в ръката на притеснителя ти, които рекоха на душата ти: падни, ничко, за да минем над тебе. И ти подложи гърба си като земя и като път за онези, които минават отгоре.